И здравейте на всички от YouTube! Ние сме IP Gamers BG. Днеска правим една томбола за PvP България. Ето тия са итемите. Един сет, ама не, нали, енчантнат. Един стак пържоли. Меча Sharpness 3 Fire 2. Легендърка. Отваря Resistant Hell 2. Speed 2 и Fire Resistant 8. Значи тия са както итемите, както казах. Значи сега ще ви обясня за томболата как да запишете за нея. Значи да запишете за томболата трябва да напишете, само си включа чата, извинете. Чакайте, извинете. Така, опа, така, включен ми чата. Така, за да запишете томболата, той няма да спре да ми пише, бе. Трябва да напишете, значи както съм аз, Hero, 2 точки примерно, ама не, първо трябва да напишете, изчакайте секунда. Първо пишете PvP, 2 точки, примерно ви. И, примерно, моето име в играта е Iral, а вашето не знам как е, 1. След това втория е пак PvP и пише примерно Creeper BG долна, примерно така, 2 точки 2. И така следващия трети, после четвърти, различни имена, разбирате ли, вашите имена в играта. Значи томболата ще бъде изтегна, когато събереме 30 сабскрайбъра. Значи, за да се запише томболата първо, трябва да си напишете този коментар, който ви казах току-що. Трябва да харесате клипа и задължително, това е наистина много задължително да сте се абонирали за нас. Нали? Ние сме IP Gamers BG. Както казах, нали, задължително трябва да сте абонирали за нас, пак повтарям. Тук с мен е Creeper BG Долна, кажи за дъра на YouTube. Здравейте, пичове! Така. И както казах, ние двамата ще снимаме клипове с Creeper BG Долна. Както казах, така, за да запишете, трябва да сте харесали, да сте абонирали. И така, както казах, да напишете този коментар PvP, името ви и номер, който сте подред. Като събереме 3 сабскрайбъра, теглим томболата. Ето пак ще покажа итемите. Цял сет, без енчант, пържоли, Sharpness 3, Fire 2 меч, Legendary Apple, ето виждате Legendary Apple, Instant Hell, Speed 2, ето Instant Hell 2, Speed 2 и Fire Resistant. Надявам се да запишете повече хора, когато събереме 3 сабскрайбъра. Теглим томболата, както казах. Това беше всичко от нас. Айро, изчакай да кажеш нещо. Добре, кажи. Ще теглим томболата с random.org. И ти ще изтеглиш. И очаквайте скоро клип как се млатим на PvP. Да, скоро очаквайте клип как се млатим. Имаме фулсетва и такива разни глупости. Това беше от нас, хора. Аре, ще видим другия клип.